Здравейте! Сега ще ви покажа един трик, който мисля, че е много интересен и в същото време много лесен за изпълнение. Наричам го пъзел, но малко по-късно ще разберем защо точно така съм го кръстил. Трябва един зрител, който да избере едно от двете тестета. Това на Ладин или 125-та годишнина. Нека предположим, че избере това тесте. Затова, нека го разбъркам. Ето така, хубаво. И да покажа, че е съвсем разбъркано. Няма никаква подредба. Сега, ще помоля зрителя да цепи тестето някъде. Ето, примерно тук. И сега може да обясна малко за името пъзел. Както знаете, пъзела се състои от доста частички. И най-хубаво е, когато липсва една и точно тази една е последната, която трябва да се сложи. Защото тогава се завърша пъзел. Точно това ще се опитам да направя и аз. Но с карти. Затова нека видим картата, до която цепи зрителя. И това е ето тази карта. Ще се опитам да не я гледам. Ето така, оставяме настрани. Сега връщаме вниманието върху другото тесте. То ще го използвам като начало за реденето на пъзела. И как ще стане това? Ще обръщам карта нагоре с лицето и надолу. И така цялото тесте. Ето така. И в момента редя пъзел. Но интересното е какъв ще да е този пъзел. Така. Сега направя малко купчинките. И тази няма да ми трябва. Оставя настрани. Правя го за втори път. Това нещо. Ето така. И махам тези с лицето нагоре. Така. Това е началото на пъзела и вече може да се каже, че дори вече съм в края, но ми липсва само едно парченце. Нека видим какво съм построил до сега. Ето това съм направил. Асо, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, вале, дама, поп от кари. Единствено ми липсва осмицата каро. И се надявам, че това е липсващото парченце. Ето това е трика. Сега направо да пристъпя към инструкциите. Надявам се, че ви е харесал и останете за инструкциите. Така. Сега за инструкциите ще използвам еквивалентните тестета, но в червен цвят. Както казах, че няма подредба, всъщност има. И подредбата на това тесте, което ще използваме за избирането на карта, трябва някак си да го направите, че зрителя да си избере точно картата, която вие желаете. А в този случай осмицата каро. Аз избрах много лесен форс. Кроскът. Ето така. И избираме тази карта. Може да си изберете всякакъв вариант, съвсем на който най-много сте сигурни, че може да направите. И общо взето това е ваш избор. Но трябва да избере тази карта. Или съответно боята, която вие сте си избрали да правите този трик. В този случай правим нещата. Разбъркваме, правим кроскът. Обяснявам за пъзела. Виждаме коя е картата. По-точно той вижда, аз не я виждам.
и оставяме настрани. Махаме тестето. А, преди това да, преди да продължа, правим отново force при избирането на тестетата. Това мисля, че вече ви е познато. Ако избере това тесте, казваме добре, това ще го използваме за подреждането на пъзела. Нека изберем едно от парченцата, примерно. Нещо си измислите. Така, продължаваме. Сега най-важното е подредбата на това тесте. А тя каква е? Трябва ни цялата боя каро да отделим ето така. И сега, след което махаме 4 произволни карти. Гледайте да са някакви не толкова забележими карти. Аз съм избрал тези. Почти няма да забележат хората, че е по-тънко тестето и няма да забележат липсата на някоя карта. А и може да не показвате изобщо това тесте. Но пак е хубаво да се покаже, че е разбъркано, защото наистина то изглежда като разбъркано. Така, след което какво правим? Подредбата е, слагаме една карта и слагаме сото каро отгоре. След което слагаме 3 карти и слагаме каро. Слагаме 3 карти, каро. 3 карти, каро. И така. Докато достигнем до седмица каро. Тук поставяме веднага осмицата каро и отгоре 2 карти. И сега продължаваме по същата схема, както от начало. Ето така. И накрая ни остават 2 карти. Не се притесняйте, точно така трябва да си е. И сме готови с това тесте. Както казах, правим си тук нещата, форсовете, и вече сме достигнали до този етап, при който показваме това тесте. След което абсолютно сам си работи този трик, но има една интересна част, която е интересна за зрителя, мисля, при която, преди да продължа, казвам, че ще обръщам картите, нали, с лицето нагоре и с лицето надолу. И по този начин ще започна подреждането на пъзъл. Почвам с, ето така държа тестето, и почвам с обръщане нагоре. И така цялото тесте. Интересното е, че той в момента си мисли, че директно ще познае неговата карта, но тя се оказва в купчинката с лицето нагоре. Той я вижда, но ние продължаваме. Така, интересният момент е, че той си мисли, че директно ще познаем неговата карта. Но след като махнем тези карти и кажем, не са ни нужни, а неговата карта е там, той започва да си мисли, какво става тук, и му става интересно. Продължаваме пак по същия начин, нагоре, надолу. Ето така. Само 2 пъти се прави това подреждане, докато не ни останат 12 карти. И тези 12 карти са карите без осмицата каро. Може да си измислите всякакъв завършек на трика, но общо взето идеята мисля, че я разбрахте. Това е трикът пъзел. Мисля, че е много интересен и много лесен за правене. Благодаря ви!